Благодаря за поканата първо. Благодаря за тази възможност, че днес съм тук заедно с моите колеги от Министерството за регионалното развитие и благоустройството, да бъдем на този прекрасен празник, за да може да честваме Деня на европейското териториално сътрудничество. Както знаете, всяка година в края на лятото ние се събираме заедно, за да отпразнуваме този хубав празник, на който виждаме реализирани нашите успешни проекти. Както и Майя каза, ние имаме сътрудничество и приятелство още от 2004 година. Аз също съм част от екипа в Министерството, които сме работили заедно за създаването на три програмни периода, и за мен е наистина голяма радост, че съм днес тук сред вас. Аз също бих искал да споделя и едно мое така лично удовлетворение да съм днес тук в този красив град, защото всеки ден на път за работа аз минавам по улица Пиротска. И до сега никога не съм бил в този хубав град и ето една чудесна възможност най-накрая да стигна до крайната точка на тази улица, именно град Пирот. Както казахте, днеска егидата на този празник е под европейската инициатива за насърчаване на уменията. Изключително ми е радостно да виждам млади хора, деца, които да покажат своите умения. Аз се надявам, че част от вас и от колегите ще се включат в тези инициативи. Благодаря на колегите от Националния орган, благодаря на колегите от Секретариата за успешната работа до сега, която успяхме да покажем, и изградихме едно приятелство, което ще продължим и за напред. Така че благодаря и честит празник на европейското сътрудничество.